Здравейте всички YouTube потребители, аз съм Giga100 и днес ще ви разкажа какво аз ще правя за канала Playmaker и Giga100. Аз ще снимам клипове на Minecraft, ще снимам туториали за приват сървъри, може да пратя един хак, според зависи на вас дали това ще ви хареса. Само трябва да кажете какво вие искате в коментарите. Аз ще чета повечето коментари. Сега е лятната ваканция, затова ще пускам малко повече видеота. Надявам се да харесате нашия канал, да ни гледате и просто ако искате да видите нещо, пускате коментар. Ако не го видим, можете да пуснете втори или трети. Не прекалявайте, разбира се. Все някога ще ви прочетем коментари, ще изпълним вашето искане. Много клипове ще има в този канал. Няма да го махаме скоро, най-вероятно. И това, което искам да ви кажа, така че чао!